Последен път. Ще да правим след това други неща. Аня избяга сега. Къде си те Вилди ми сядаш така на коляното. Еми, то трябва да е на коляното и на бедрото, на какво друго да седне. Ама да си го буташ там, където трябва. 5, 4, 3, 2, 1. Едно, две, десен. Едно, две, ляв. Едно, две, десен. Едно, две, ляв. Едно, две, десен. Две, ляв. Едно, две, десен. Те са машини. Едно, две, ляв. Добре, добре. До 47. Едно, две, ляв. Дайте да проследиме сега. Колко беше? 15 секунди ли? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.